Имало едно време едно семейство. С един баща, една дъщеря и един син. Синът се казва Кай, дъщерята Ния, а бащата Рик. Добре, сега, какво смятате да правите? Ния, ти ми кажи първо. Ами тате, аз работя по едни мои изобретения, така че ще отида да си ги довърша. А ти пък Кай? Не знам. Кай, какво тате? Искам да ти кажа нещо много важно. Какво е? Защо не го кажеш и на Ния? Не може, само с три трябва да го знаеш. Добре, но защо е толкова важно? Ще разбереш. Още преди ти да се родиш, ви имахте майка. Наистина? Как се казваше? Ная. Защо не си ни разказвал за нашата майка повече? Достатъчно ви беше, докато бяхте малки, да знаете, че сте имали майка. Тя беше майстор на водата. Какво? А пък аз бях майстор на огъня. Оле ли, майчице! И сега ще ти предам моята сила, огънят. Вече ти си майстор на огъня. Майка ти предаде силата си на Ния, но още когато беше малко бебе, но не цялата. Преди тя да почине, разбрахме, че тя не може да използва елементен дракон, но ти можеш. Само ако тренираш. Но тате, аз не мога да тренирам. Ще тренираш, за да станеш нинджа и да овладееш огъня. Добре, ще се помъча. Но може ли да кажа на Ния? В никакъв случай няма да казваш на сестра си. Тя не бива да знае. Добре, тате. Ще отида да видя какво прави Ния. Междувременно Ния. Ех, колко готини изобретения съм направила. Само малки штрихи им трябват. И ще ги покажа на тата и Кай. Так. Вече са готови. Бау! Кай, не ме стряскай така. Съжалявам, Ния, какво правиш? Обърни си, виж. Ох, че се прибих и аз. Трудно е да живееш на планина. Мале мила, колко са готини! Но за кой са? Ах ти, глупчо! Червения е за теб, а розовия е за мен. Може ли да го изпробвам? Може ли? Разбира се, сядай вътре. Ухо! Любимия ми цвят! Уи! И може да лети! Оле, колко е готин! Яй ти влез в твоя. Уи! Хайде да отидем при тате. Добре, Кай, тръгваме. Тате, тате! Вау! Какви са тези мотори? Откъде ги намерихте? Тате, а не ти казах, че имам изобретения, по които работя? И това са те. Вау, Ния, надминала си моите очаквания. Ти ще станеш най-добрия механик. Ама каква е тази шапка на главата ти, бе? Това е моят шлем. Докато работя, не искам да си удара главата. Затова съм го сложила. Добре, Ния. Но искам да ви кажа нещо, но първо трябва да слезете от моторите и да отидем зад къщата. Добре, тате, сега слизаме. Кай, Ния и техния баща отишли зад къщата. Но той им показал нещо съвсем уникално и невероятно.